Sigurno Bog ne je dovoljen, če već je Njame strahu, dva i polovina da. I nije se rasprave, no iskam da me da zapomnite dva, če nije sme, ne sme pravoslavna, katolička ili evangelska crkva. Nije sme sabranje za nuždite na Božije narod. И на това събрание идват православни, католици, протестанти, каквито и да са. И те си носят техния си хват. Искат да го наложат тук. Няма да го наложат. И не могат да го наложат. Опитвали са се много пъти. Няма да стане. Защо? Защото ние се събираме за нуждите на този народ. За проблемите на този народ. А тия доктринални разправи, тук го пише, там го пише, пише го, ама не е верно. Пише го, братята и сестрите му не верваха в него. Ето бе, пише го и се препират с мен. Но чака бе, той нема брата и нема сестри. Кои са неговите брати? Тие, които вярват Божието Слово и го спазват и го изпълняват. Това са неговите брати и сестри. Нема братя, нема сестри, той е единствен. Майка му е. И сега, между другото, което ви казах, този сън, там се намираше един човек, който ми казаха, нали, те не ми казаха, ама ме коментират. Жесток, безмилостен звяр е Петър Велев. А тия хора говореха за Дева Мария, да не го казвам, от кого е забраменял, за да роди Исус. Тия хора, които са в тъмнината сега и в мрака, защото съм им казал, ако не се покаяте, ще отидете в ада. И аз съм жесток. А, той, който ми казал, ами говорете си, нема проблем, бе, нема, бе, Бог е милостив, той ще спаси всички, включително Юда Искариот. Кой е жестокият? Той, дето им е казал, не се покаяват. Той е жесток, защото ги прати в ада. А когато аз им говоря, покайте се, млъкнете, затворете си устата, това е светотатство и кощунство да се говори за Дева Мария, че имала други деца. Това е кощунство. Ха-ха-ха-ха. И сега, а сега като съм мрака там, Петър Велев е виновен. Ами ще продължаваме да говорим истината. Можеме да се молиме, благослови Господи. Не може да се молиме сега за хора, които ги виждаш. Какво си губиш времето? Виждаш го, че говори глупости по телевизията, говори неща, които съсипат църквата, които съсипат, подиграват се, гаврат се. Мога ли да се моля за такъв човек? Не мога. Не мога. Най-добрият ми приятел ми дойде на гости от малки деца, сме приятели, сме израснали и ми дойде на гости. И като изговори една хула против Света Богодарен, подигра се и аз му казах до тука с теб. До тука сме приятели. Разбирате ли? Ако ние продължаваме да дружиме с тия богохулници, ние ставаме съучастници в хулите им. И оттам са ни проблемите. Защото нямаме сила да кажем, аз съм християнин, аз не мога да участвам в тия богохулства. Аз не мога да приема тая клевета против Света Богородица или против некои светия или некои еди кой си или нещо. Свети Иван Рилски. Свети Иван Рилски бил убил племенника си. И аз да съгласа ли с той? Не. Убил племенника си. Не, извинявам. Еми, какво да правим с тия хора? И аз да се моля за него. Господи, помилвай го това. Човек, дето каза, че Свети Иван Рилски е убил племенника. Ми нема да го помилвам. Нема да стане ни си, губете времето. Се молиме за хора. Не трябва да се молиме сега. Нали, много от вас знаят. Бог ми каза, че ми дава власт над кандидат студенти, за който кажа, че ще влезе в университета, влиза. И това е вече години наред, за който кажа, влиза, влиза. Може да е най-слабия да влезе. Намира се начин и той влиза. За който каза да не влезне, няма да влезне. И дойдоха две сестри, които казаха, че са много добре подготвени, че са отлично подготвени и се присмяха на други сестри. И аз казах, Господи, тия двете да не влезне.
И не влезнах. И не влезнах. Сега, обаче, какво трябва да правя? Идва бабата и казва, внучката ми кандидатства. Брат Петре, много от вас са идвали и са ме моли. Внучката вярва ли? Ми не вярва. Кръстена ли? Не е кръстена. Съжалявам се. Съжалявам. В университета да влизат кръстените и вярващи. Това е поискал Бог от мен и аз така го разбирам. Той хули ли Бога? Хули. Баща му псува ли Бога? Псува. Да не влезне. Да не влезне. Той не е за университет. Защо? Защото той ще стане престъпник от голем ранг, ако не се покая. Ако той е обикновен крадец, прост крадец, ще открадне малко. А ако стане учен крадец, ще открадне много. И затова България е закъсала, защото има много учени крадци. Учени, учени крадци. Добре, извинявайте за тия разправи, но ви моля, брат Христо, Панчо, другите, като идвам тук в 2 часа, не ме пресрещайте на вратата да ми поставяте въпроси, да ме питате, защото се отклоняваме се от нашето служение. И почваме да се разправяме, да се препираме и темата се измества. Исус е напуснал събранието и ние оставаме тук да се разправяме. Защото няколко пъти Господ ми показа. Аз съм ви го казал и съм го записал по пътя към Исус. Ученици сме, влизам, Исус ме води и ме вкарва в един клас и аз влизам вътре, той застава до катедрата, до черната дъска и хората не му обръщат внимание. Едни, други се рисуват. Той рисува съседа си, он го рисува, обаче като го рисува, не го рисува както е, а го карикатури. Никой от нас не може да каже, аз да кажа за тая сестра, коя е, каква е, какъв е живота. Нищо не мога да кажа. Какво мога да кажа? Освен ако я попитам вярващи и тя каже, не вярвам, съжалявам се. Нали? Исус каза, учени и стоиме 5-10 минути. И той накрая каза, ученици, ученици, защо се занимавате с празни работи? И напусна, и класа вътре е така. Отиваме в другия клас. Там вече са по-модернизирани. С телефоните и с фотоапарати, едни други. Штрах, штрах, значи по-добра информация имат за съседа. Исус ги слуша, слуша и накрая казва. Ученици, ученици, защо се занимавате с празни работи? И си отиде. И затова ви казвам, не ме преварвайте на вратата. Задачата на това преварване на вратата е тук, да почнем да се занимаваме с празни работи, Господ да си излезне от тук и ние да останем тук да философстваме. Това е задачата, разберете ми. Спрете да ме пресрещате на вратата и да ми задавате въпроси. Въпросите, като свърши службата, питам, има ли въпроси? Като прочета Евангелието или главата, която разглеждаме, някой иска ли да каже нещо? Има ли въпроси? Имате думата, говорете, каже, но не на вратата. Това се отнася, брат Христо, лично за тебе, лично за Панчо и лично за други хора, които всеки път, когато идвам там на вратата, ме преварате, може ли да питам нещо, може да кажа нещо. И после ще го кажеш. Не да се промени настроението, да се промени това, което ние четеме, а това, което ти питаш или някой друг пита, за него да говорим, за него да мислим, за него да се разправя. А Господ иска това, което ще четеме тук, за него да мислим и за него да разсъждавам. Така, нека се изправим. Господи, аз вярвам, че ти нареди брат Панталей да открива събранието, той да ръководи хвалението, но виждаш, че е толкова объркан и той е болен и теменушка. Молиме ти да ги изцелиш, Господи, и това, което си казал, да се възстанови. Слава да бъде на името ни. Прости ни, на името ти прости ни, че сега отново започнахме с разправите. Господи, не си отивай, Исусе.
не си отивай, не ни оставай да се занимаваме с празни работи, но да се занимаваме с вечното Слово, което е спасително за всички нас, които го приемаме с вяра, които вярваме, че Ти си единственият Божий агнец, заклан на Голгота, за греховете на целия свят. И Твоята кръв, само Тя е единствената, която може да ни очисти от греховете, да получим прошка на греховете и спасение на душите си. Съжаляваме за всички наши брати и сестри, които се отклоняват от пътя на вярата и търсят спасение и целение на друго място, които изопачават Писанията, които прибавят към Писанията, които отнемат от Писанията. Ние те молиме да бъдеш милостив към тях. Господи, дай им шанс чрез мирния договор да сключат мир с небето, да се покаят, да дойдат до спасително покаяние и да намерят прошка на греховете и царение на тялото и за вечен живот. Молиме те за сестра Цветана, която се обади по телефона, че се намира в тежко състояние. Много вода събира организма и може би е воднянка, ние ще я посетиме след обед. Но ние те молиме, ти да я помилваш, ти да я настроиш, като отидеме там да бъде искрена, да признае греха си, да признае това, което е съгрешавала, отклоненията, и ти си готов да й помогнеш, да й цариш и да я спасиш. Моля те също така за брат Христо, за брат Панчо, за тия откровения, че има вероятност днес да стане скандал, да стане бъркотия. Моля те, Господи, въздържай ги след службата, когато свърши службата, тогава да коментираме и да умуваме и да философстваме. До тогава ни помогни да се смиряваме. Помогни ни, Господи, защото сега ти ми припомняш какво беше събранието някога преди 40 години на това място. Идвахме с страх и трепет, молехме се, преди да започнем, припомнахме молитва, прочитахме един стих от писанието или два стиха от писанието и започнахме молитва. Да, Господи. Господи, помогни ни да се върнеме от там, откъдето сме отпаднали. Помогни ни да се държим за Теб. Помогни ни да не се държим за буквата и да се препираме, но да се държиме за Духа на Евангелието. Духа на Евангелието, който минава от Битие 1 до Откровение 22. Слава да бъде на името Ти. Нека Духа на Библията да бъде в умовете ни, в сърцата ни. Не тук пише, там пише, да се препираме и да се караме. Господи, помилвай ни. Молиме Те, благослови тежко болни. Моля Те за брат Янко, Господи, който преди малко изплака пред мене по телефона. Няма кой да се обади, няма кой да ми се обади, няма кой да ме посети. Господи, смили се за болните, за страдащите. Молиме Те, укрепи го, посети го, говори му на сън, в нощно видение. Кажи му, Янко, не бой се, аз съм с тебе. Господи, помилвай Мирослав, укрепи вярата му. Запази, Господи, всички изцерени от тумори, раци, диабети и други болести. Помогни да не се отклоним нито налево, нито надясно, но да бъдем опазени до край. Да, Господи. За да наследим вечния живот. Помилвай ни, Господи. Да, Господи. Молиме Те и за нашите управници, ти виждаш какво е в парламента, какво е в президентството, каква тъмнина е навсякъде. И ние те молиме да дойде светлината на Евангелието в парламента, в президентството, в министерствата, светлината на Божието Слово да дойде в главите на управниците. Слава да бъде на името Ти, алилуя, и молиме за истинска промяна, която идва от небесата, а тя не може да стане без покаяние. И затова те молим за покаяние на президента. Амин. За покаяние на тия, които са в президентството. Амин. За покаяние на депутати. Амин.
за покаяние на министри, да чуеме за тяхното покаяние. Слава да бъде името Ти. Молиме Те, Господи, бъди с нас на това събрание. Поклон на святото Ти име, Свята Тройце. Амин. Има две видения. Когато каза, не си отивай, Господи, от нас, виждам една детска градина и вътре децата играят и дигат шум. А когато се помоли за властта, спусна се една штора и се затвори, плътна штора. Да вярваме ли на това видение? Мрак. Пуска се штора и вътре е мрак. Какво да прави? Да се молиме Бог да ги помилва, да ги спаси. Няма да ги спаси, ако не се покаят. Нема това. Аз съм видял това видение. Повтарям го за ония, които не са го чули. Във въздуха съм и виждам, че на площада пред Александър Невски, но към Народното събрание има отвор и се вижда разрез. И някой излиза от Народното събрание, върви, върви, падне там и направо отива в огън. Друг излиза от Светия Синод, върви, върви, падне и отиде в огън. Друг излиза от Александър Невски, пада. Трети от там на... Какво беше? На Бан, от Бан. Излиза от Бан, върви, върви, тук падне, долу в огън. И чувам в небето глас. Падането на падналите. Ако един човек е паднал в живота си и е пропаднал и е извършил много и не се покая, това го чака. Не заблуждайте хората. Бог обича всички народи. Бог ще спаси Юда Искариотски. Нема да го спаси Юда Искариотски. Не се заблуждайте. Исус каза, по-добре той човек да не беше се раждал. Казвайте сега една песен. Сестра Снежана, сядай си, но по-тихичко, така по, нали, децибелите. 501. Нали, продължавам да питам, понеже чух един пастир да казва, че старите евангелски песни били комунистически. И така, в 501 пише, не в красиви речи и молби, нито песни и живота ми, сам Исус, живота вечен е, всичко в Тебе имам, о Христе. Комунистическо ли е това? Нема да им обръщам внимание на тия клеветници. Това са фалшиви учители. Старите евангелски песни били комунистически. Лъжа. Добре. Радост блика в моето сърце.
Тебе, всичко в Тебе има, о Христе. Следващото. 503. Слушам зова на Исуса. Слушам зова на Sure.
4-9-2. Душа та мій.
и не се бойте, брати и сестри. Бог е милостив. Така, стигнахме до посланието на светия апостол Павла до евреите, първа глава. Бог, след като в старо време много пъти и по много начини говори на отците чрез пророците, последните дни, тия дни говори ни чрез сина, когато постави за наследник на всичко, чрез когото сътвори и вековете, и който, бидейки сияние на славата и образ на неговата ипостас, и държейки всичко мощното си слово, след като чрез себе си очисти греховете ни, седна отдясно на престола на величието в висините и стана толкова по-горен от ангелите, колкото по-славно от тях име е наследил. Защото кому от ангелите някога Бог е казал: Син мой си ти, аз днес те родих, и пак, аз ще му бъда отец и той ще ми бъде син. Също кога въвежда първородния във вселената, казва да му се поклонят всички ангели Божи. За ангелите е казано: ти правиш, а ангелите си ветрове и служителите си огнен пламък. А за сина, твоят престол Божий е вечен, жезълът на правотата е жезълът на твоето царство. Ти обикна правдата и намрази беззаконието. Затова Боже, твоя Бог те помазва селей на радост повече от твоите съучастници. И пак, началото ти, Господи, си основал земята и небесата са дело на твоите ръце. Те ще загинат, ти пребъдаш. Всички ще обехтеят като дреха, ще ги свиеш като на метало и те ще се изменят, но ти си все същият и твоите години няма да се свършат. Ако му от ангелите някоя Бог е казал: седи от дясната ми страна, докле туря твоите врагове под ножие на нозете ти. Нали те всички са духове служебни, пробождани да служат на уния, които ще наследят земята. Амин. Може да се... Спасение. Спасение е последната дума. Нали те всички са духове служебни, проводени да служат на ония, които ще наследят земята. 13 спасение. Еми, права съм, ето, четете други библии, създавате бъркоти. Его, тук така пише. Да не биде. Друг е превод. Ето, виж какво прави буквата, вижте какво прави една дума. Един превод, друг превод и една дума създава бъркоти. И задачата на тия бъркоти да ни отклони. Дали така, дали иначе, и да не слушаме, да верваме на това, което четем. Това е задачата. Ако човек не повярва на първата глава на Библията и на първата глава на посланието на апостол Павел до евреите, не може да разбере значението на Библията, значението на Божието Слово. Ако не е повярвал, има много човеци, които четат Библията. Брат Лука казваше, подарил Библия на неговия директор и той му казва: Лука, нищо не разбирам. Той му казал: другаро директор, не може да разбереш. Първо трябва да повярваш и тогава ще го разбереш. Вярваш ли, че Бог сътвори небето и земята? Бе, как ще вярвам? Нали знаеш, че от много милиони години една мъгрявина, не можеш да разбереш. Ти трябва да повярваш. Това трябва да го вярваш, това Слово Божие. И тогава, нали, ще разбираш Писанието. Ако не го вярваш, ще се препираш. Бог, след като старо време много пъти, по много начини говори на отците, чрез пророците, и чрез Мойсей. Какво каза Мойсей?
Помните ли? Бог ще ви издигне и сред вас един пророк като мен. И който не слуша този пророк, от него Бог ще дири сметка. Кой е този пророк? Господ Исус Христос. И ако ние не слушаме този пророк, Господ Исус Христос, Господ ще ни дири сметка. Ама ние не го вярваме. Вярвате, не вярвате, Бог ще ви дири сметка. Атеисти, богохулници, вярвате, не вярвате, Бог ще ви дири сметка. Каква сметка ще ви дири? Ще ви дири сметка за всичко, което сте извършили. Но хората си мислят, че няма да им дири сметка. Тие, които са предавали християните, разни предатели, доносници, информатори, мислят, че Бог няма да им дири сметка. Но ще ви дири сметка, защото поради вашето предателство е убит някой човек, поради вашето предателство са го изгонени от университета или от работа или нещо друго. Бог ще ви търси сметка за всичките тия дела. Ще търси сметки на мен за тия дела, които аз съм вършил и защо съм ги вършил и защо съм говорил така, а не съм говорил по-остро да ги изобличавам. Защото ние, които ще загинат, ще си кажат там в ада. Ето тия хора, които ги сънувах тази нощ, дето роптаят срещу мен. Ако бех отишъл при тях и бех ги ударил по едно дърво по главата им да ми кажа, абе, Дева Мария не имала никакви деца други, освен Исус бе, да съм ги прибил от бой, да не са сега в тъмнината във мрак. Да не са, а те си преминаха и сега ги виждам в пълен мрак. В пълен мрак. Затова трябва да обръщаме внимание на това слово, което почва от първа глава на Битие. Какво е писано? Защо? Ми защото то е писано, пророците изследвали. Как се изследвали? Ми чрез Святия Дух. И как говори Господ? Ами чрез Сина, чрез четирите Евангелия и чрез посланията на апостолите. Той говори на този народ, ама кой иска да го слуша? Той говори, че всичко това ще стане. Ама ние искаме Исус да е само любов. Само любов, нали? И когато дойдоха при него и му казаха, че Пилат е смесил кръвта на галилеяни с жертвите им, той се обърна към тех и какво им каза? Мислите ли, че тия галилейци беха най-грешните човеки? Не. Но казвам ви, че ако не се покаяте, а тия хора беха от Йерусалим беха дошли, така ще загинат. И мислите ли, че ония върху, които падна Силоамската кула и убитва 18 души, беха най-грешните жители на Йерусалим? Не, казвам ви, но ако не се покаяте, израелтяни, така ще погинете. Това са думи на Исус. Погинаха ли? Ми погинаха 1 100 000 души. Исус си замина, разпънаха го, кръвта му да бъде върху главите ни, и след 40 и няколко години, нали 33, фактически след 37 години се изпълни това негово пророчество. Погинаха, защото не искаха да се покаят. Не пожелаха да се покаят. Днеска е същото време. Говориме, четеме Евангелието от свещеници, пастири, покайте се, покайте се, променете се. Не се променяме. Оставаме си такива, каквито сме си. Не се променяме. А покаяние е това. До вчера си краднал, от днеска няма да крадеш. До вчера си лъгал, от днеска няма да лъжеш. Това е промената. Не можем. И сега Исус говори. И днес говори. Как говори? Чрез Словото си. Чрез Словото. Апостол Иоанн пише. И Словото стана Бог. Стана Бог. Как стана Бог? Еми, в лицето на Исус. В лицето на Исус. Който бидейки сияние, Исус, и славата на образа на неговата ипостаси, държейки всичко в мощното си слово, след като чрез себе си очисти греховете ни, седна отдясно на престола на величието на висините. Втория стих. Пред последно време, чрез Сина, когото постави за наследник на всичко, чрез когото сътвори и вековете. И всичко сътвори. И тук отговарям, защото брат Ради ни слуша от Гърция,
И той казва в гръцкия превод, символа на вярата е, нали, ние се молим и казваме, чрез него всичко е станало. А в гръцкия превод там, гърците не знам, евангелска църква ли е, кое е? Всичко за него е станало. Ама тук и двете ги пише. И чрез него е станало, и за него е станало. И сега бива ли единия да пише чрез него е станало в символа на вярата, а в другия символ да пише всичко за него е станало. Само и само да има разлика, нали, да не се молиме по един и същи начин символа на вярата. Всичко чрез него е станало и всичко за него е станало. Това е истината. След като чрез себе си, очисти греховете ни, седна отдясно на престола на величието във висините и стана толкова по-горен от ангелите, колкото по-славно от тях име е наследил Син на Бога. Защото кому от ангелите някога Бог е казал: Син мой си ти, а днес те родих. И пак, аз ще му бъда отец и той ще ми бъде син. Е, тоя стих да го научат мюсюлманите, да го прочитат. Къде пише Библията, че Исус е син на Бога? Бе, пише го на много места в Библията. Пише го, че е син на Бога. Ето го. В псалмите го пише. Сега ще видим един момент, кой псалом е. Псалом 2, 7 стих. Псалом 2, 7, син мой си ти, днес аз те родих. Ето, пише го, драги мюсулмани, че Исус е син на живия Бог. Не дейте, дарите те, го приемете, за да спасат душите ви. Защото ако не го приемете, никой не може да ви. Мохамед не може да ви, Моисей не може да ви. Макар че за тех Моисей е Муса, нали, има изменение там на имената, арабите ги наричат по друг начин, но се отнася също за Моисей. И те разчитат на Муса. Ема, няма да ви помогне Муса. Муса ви казва да не крадете, да не лъжете, да не убивате. А вие крадете, убивате и казва, защо убивате? Еми, защото ние са нечестивци. Ма няма нечестивци. Немаш право да проливаш кръв. Писано е ясно и просто. Не убивай. Край. Не убивай. Я съжалявам, нали, за това, което пишат в катехизиса, Руската православна църква, по време на война е позволено да убиваш. По време на война убийството не е грех. Как да не е грех? Не е грех, ако един нахълта в дома ти и убие децата ти, жена ти, изнасили жена ти, ти го убиваш, наистина Бог ще те оправдае. Но по-големото от това, по-големото от това да му кажеш покай се. Покай се. Ама не е толкова лесно. Не е толкова лесно. И затова оправдана войната до такава степен, че да се опазат децата, да се опазат семействата, държавата, нали? И затова до такава степен може да, но Исус е против войната. Царете и управниците замислят суетни неща и мислят за войни. Мислят за войни. Това ли им е работа? Да мислят за войни. А вие не дейте така. Християни, не дейте мисли за войни. Не се занимайте с войни. С оръжието на тая държава, она колко е велика, колко е силна, обаче не зависи от силата и от мощността на държавата, защото Словото Божие казва, коня и ездача го са подготвят за битката, но победата откъде е? Колко и да е подготвен коня, колко и да е, т.е. с оръжието, колко да е умен ездача, победата е отгоре. Победата идва отгоре. Също, кога въвежда първородният във Вселената, казва да му се поклонят всички ангели Божи. Аз съм чел Корана, между другото, на руски език, но не си спомням, но така говорят мюсюлманите, нали, така говорят мюсюлманите за сътворението на Сатана, за изпържането фактически на Сатана от рая. Нали, може би го има в Корана.
е тоя стих, е записан, че Бог заповядва на всички ангели да му се поклонят. Да му се поклонят всички ангели Божи. И тогава Сатана казал, аз няма да му се поклоня. Аз няма да му се поклоня. И щом няма да му се поклониш, айде, бон. Но, нали, това е в Корана, аз не го препоръчвам. Така мюсюлманите са ми казвали, че така е изгонен Сатана от рая. Когато не е пожелал да се поклони на Божия син, за ангелите е казано, те всички ти правиш ангелите си и ветрове. А тук да видим къде е писано да му се поклонят ангелите. Псалом 96:7. Да му се поклонят всички ангели. А в Псалом 103:4 е записано. Ти правиш ангелите си ветрове и служителите си огнен пламък. Огнен пламък. Когато Господ иска, облича служителите си в огнен пламък и така. А за сина, твоя престол Божий е вечен, жезълът на правотата е жезълът на твоето царство. Записано е тук в Лука, 1 стих. Ти обикна правдата и намрази беззаконието. Затова Боже и твоя Бог те помаза селей на радост повече от твоите наставници. Бог обикна правдата и ако ние сме наричаме християни, трябва да мразим беззаконието и да обичаме правдата. Да обичаме правдата. Йоанна 3:34 е цитирано тук. Йоанна 3:34 е също така в Псалом 4:4, 7 и 8 стих. Псалом 101:26. И пак, в началото ти, Господи, си основал земята и небесата са дело на твоите ръце. Трябва да го вярваме, че Господ го е сътворил. Нали, аз съм ви казвал, аз съм учил вероучение като ученик в четвърто отделение. Тогава беха отделения или четвърти клас по-ново. И казаха, няма да има вероучение, защото няма учители по вероучение, а то е лъжа. И сега на една конференция имаше в началото на 90-те години в НДК и аз присъствах на тази конференция и там едни от пастирите казаха, че не може да има вероучение, даже ако не се лъжи и Светия Синод излезна с такава декларация, защото няма учители по вероучение. И затова не може да има вероучение. Има ли учители по етика, по логика, по... Има, нали? Даваш им едно евангелие и те почват. Матея, първа глава, ето го учебник, а и учебници не мога. Еми ето го евангелие, ето взимате евангелието, учебника е готов. Учебника е готов. А какво е това? Ами това е лъжа, беззаконие. И когато събраха хората 500 000 подписа в България, събраха да има вероучение. И бехме на друга конференция, пак в НДК-то, и се изказаха много представители на църквите, православните, католиците, евангелските църкви. И накрая стана представителя на Министерството на образованието и каза, 1 000 000 подписи да съберете, няма да има вероучение. Защото тия подписа на бабите и дядовците. Нас не интересуват подписите на родителите. Нас не интересуват тия подписи, ние не ги признавам. Няма да има. И като няма, ето го резултата до къде ще стигнем, като няма вероучение. Ти си основал земята, небесата са дело на твоите ръце.
те ще загинат. Ние знаем, че апостол Петър проповядва, че земята ще се разтопи, кога преди 2000 години и елементите ще се разрушат. Елементите ще се разрушат от разрушаването на урана. Знаете какво се получава? Знаете какво се получи в Чернобил? Но доколкото знам, имало още един Чернобил в Братския съветски съюз, който се крие някъде в тайгата. Значи и месеци наред е горелата, тайгатата, който се крие. Или е станала някаква авария, но не се казва. За да не се плаши народа. И ще преминат, и тази земя ще премине, и тази земя ще изгори. Ще изгори. Гледах едно предаване в Сибир. Нали, там геолози разровиха малко снега, така разровиха снега до тревата и с една запалка страх и почна да гори въздух. Отдолу земята е заредена. Заредена е с горива, нали, газове, с петрол и като се разклатат стихиите и като пламат, може да си представите какво стане с тази земя. И ние се препираме и се караме, сега това ли е прав, она ли е виновен, президента ли е прав, или е Бойко е виновен, или он е виновен, но не се занимавайте с тия работи, не се занимавайте с тия неща. Стойте на страна и не ставайте съучастници в чужди грехове, защото като ги одобрите, ставате съучастници. Ставате съучастници в греховете им, колкото и да са велики, колкото и са... И те, земята и небето ще загинат, но ти пребъдваш вечно. И според обещанието му казва апостол Петър, очакваме ново небе и нова земя, където ще обитава и ще тържествува правдата. А всички те ще увехтеят като дреха. Ще ги свиеш като на метало. И те ще се изменят, но ти си все същият и твоите години няма да се свършат. В 109 псалом, първия стих, казва: седи от дясната ми страна, докле турят твоите врагове под ножие на нозете ти. Нека чуят всички врагове на Господ Исус Христос. Ще отидат под ножието на... А знаете ли какво е подножието на под Божия престол отдолу? Там е бездната. Там ще отидат всички врагове на Господ Исус. Там отиват бездната. И аз имах един сън за един ангел, че стои на брега на бездната и казва: хвърля ли някого долу, оттам излизане няма. Оттам излизане няма. Тай Боже, нали? Много често, почти всяка седмица, по Пловдивската телевизия има молитви за Негово Светейшество Патриарх Кирил. Дано тия молитви да помогнат. Ама аз имам откровение, че той отиде там. Отиде там. И го казвам, ето тук пред Бога го говоря. Патриарх. Най-великият пророк на всички времена бил другаря Ленин. Това е негово изказване. Може ли? Вие вярвате ли, че най-великият пророк по-велик от Мойсей, по-велик от Исус? Кой е най-великият пророк на Вселена? Господ Исус Христос. Той е великият пророк. Оттам излизане няма. Затова и тия, които служат на тия, които говореха, че Ленин най-великият пророк, да се упомнят, защото оттам няма да могат да излезат. Сега да чуят, нали, както ги е чул брата там, както е чул брата, аз вярвам, че това от Святия Дух, църквата нахлуват
Какви бяха? Вълци, облечени в овчи кожи. И какво трябва да правим ние? Да бъдем будни и трезвени и да не се подаваме на никаква провокация. Защо ще дойдат и ще дойдат с провокация. И вие знаете, тук един малеш ме среща на вратата преди доста събрания. Не, така е, писано е тук, това са братята му, сестрите му, викам, кажи името на една от сестрите му. И Дева Мария имала сестра, която се казвала Мария. И аз го питам, може ли да има Мария 1 и Мария 1? И той вика, може. Може Мария 1, Мария 2, Мария 3. Ако един човек има три деца и ги кръсти Мария. И аз тогава не се удържах, развиках се срещу него. От тогава не знам, идвал ли е, не е ли идвал, не знам. А за ангелите, те всички са духове, служебни, провождани да служат на уния, които ще наследят спасение. И аз вярвам, че всеки кръстен християнин си има свой ангел. Абсолютно съм уверен в това, че всеки християнин, кръстен в името на Отца, Син и Святия Дух, Бог му поставя ангел да го пази. А който не е кръстен, ще има проблеми. И тук е големата трагедия на евангелските учители и пастири, които казват, той трябва да бъде спасен, за да бъде кръстен. Той трябва първо да бъде спасен, а как ще бъде спасен без да е кръстен? А кажете ми, как ще бъде спасен без да е кръстен? Може ли да бъде спасен? А Исус казва, който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. А те казват, той трябва да бъде спасен, за да бъде кръстен. Еми, какво е това? Защо се говори? За да има препирни, за да има разправи. Нали, той трябва да бъде спасен и тогава може да се кръсти. Защото детето не разбирало. Е, какво разбира се Йоан Кръстител в утробата на майка си, когато Дева Мария поздрави Елисавета и тя казва, откъде ми е да дойде кой? Майката на моя Господ. Тя не била майка. Никъде не пишело, че Дева Мария е майка на Господ. Те ви пише го. Откъде ми е да дойде майката на моя Господ? Защото щом чух, поздрава ти, младенеце, заигра радостно в утробата ми. Майка ли? Но майка е. Майка е, разбира се. Заигра в утробата ми. Какво разбират? Защото сега Бог да ги благослови, уважавам ги, почитам ги, едно семейство в Чехия, поканиха ме на гости, водиха ме в там, в Карлови Вари, не знам къде, в Прага, ходихме на евангелизация в Бърно. Обаче сега са написали една книга, в която говорят децата да не се кръщават. И аз им отговорих по интернет. Моля ви, не ми изпращайте тия книги, защото няма да разпространя нито една книга. Искам да ви кажа, че в два Вселенски събори е записано, който поучава, който учи да не се кръщават деца, да бъде анатема. Чувате ли ме? Който учи да не се, може да не се кръсти детето, имаш пълно право. Но ако учиш да не се кръщават деца, ти си 124-то правило ли беше, на кой салон беше? На 6-ти, ако не се върши. А на Картагенския събор нещо подобно, ема в момента... Точно на Картагенски. А? Точно на Картагенски. Да. Да не се... Който учи да не се кръщават деца, малки деца, да бъде анатема. Да бъде проклет. И тия хора... Пастири, учители, които учат, няма да кръщавате, да станат пълнолетни, пак тогава те да си решат, ако искат да се кръстат, ако искат да не се, попадат под проклятие. И затова ви казвам, кръщавайте си децата. Кръщавайте си децата. Тайна е това.
кръщането. Става една тайна. Това е първата глава от посланието на светия апостол Павла до евреите. Ако имате въпроси, ако искате да допълните нещо, ето ние сме тук като на събеседване, можете да кажете, може да допълните. Може, но да е в духа на Евангелието и в духа на Божието Слово, а не мнение на един, кой си велик евангелизатор. И това велик евангелизатор е казал на глупост и хората повтарят като папагали и казват, няма да кръщаваме децата и лишава децата си от благословение. Защото децата не разбирали. А има един филм «Дете проповедник». Напишете си в интернет «Дете проповедник», ще ви излезе и ще видите 6 годишния проповедник какво прави и как проповядва това 6 годишно дете. Гледали? Е, нали не разбира? Не разбира 6 годишно дете. Това е лъжа. Разбират децата, много добре разбират. Моята племеничка ми казва, когато ти идваше у нас и говорехте с баба, аз си играех там с куклите, обаче всичко, каквото говореше, аз съм го запомнял. Дали, баба ми задаваше въпроси, препирахме се с баба, а това дете, дето си играло с куклите, всичко е запомнил. И се е покаяло и повярвало. Понекога ние отиваме да говорим на бабата, а Бог не е пратил за да внуче. Та това внуче да чуе, да се обърне и да повярва. И естествено, сега тази моя племеничка е твърдо убедена във вярата, нали, кръсти си децата и така. И върви във вярата. Ние не знаем кога, като кажем нещо, някой ще чуе и ще приеме. И затова, когато ви питат, бъдете готови да дадете отговор на всички, които ви попитат за вашата надежда, за вашата вяра. Да кажете, вярвам в кого? В Исус, че Той е моят спасител. Исус, без Него няма спасение. Няма спасение без Исус. Разберете го. И сега казвам това, защото няколко пъти разговарахме с Йонка, да чуе тя и майка й. Ама брат Петре, ти можеш ли да живееш без Исус? Ами не мога. Можеш ли да се откажеш от Исус? Абе ти чуваш ли какъв въпрос ми задам? Аз да се откажа от Исус? И майор Николов ме пита. Абе, кой е това толкова Исус бе? Той е историческа личност, не историческа личност. Какво е Исус Христос за теб? Смисъл и съдържание на моя живот и той. Ха-ха-ха! Щото, нали, нещо Димитров е казал за някакъв смисъл и съдържание, ама за кого беше? За партията. Партията е смисъл и съдържание на неговия живот. А на моя смисъл и моето съдържание на моя живот е Божието Слово и Господ Исус Христос. Това е смисъл. Това е смисъла на човешкия живот, разберете го. Всекакъв друг живот извън Исус води до катастрофи и разочарования. Води до катастрофи и разочарования. Никаква партия, никаква организация, никакви масонски ложи може да станеш какъвто щеш, но краят ти е пълно разочарование. Пълно! Пълно разочарование! А колко? А съвсем различно е, когато твоя живот е Исус. Знаете случая сигурно с Евгений Босилко, нашите управници, имало е протести, нали, от цяла Европа, от цял свят, че не е виновен да бъде осъден на доживотен затвор и те го осъждат на доживотен затвор. И сестра му тича в затвора, братко, радвай се, осъдиха те на доживотен затвор. Ще мине време, ще разберат, че това е грешка и ще те пуснат. Евгений Босилко се усмихна и каза, сестро, няма да стане. Ама ще стане, бе. Няма да стане. Защо? Защото тази нощ Исус ми се яви и ми каза, Евгений, утре вечер си при мен.
и вечерта го разстрелва. Нашите свободолюбци, нашите, които равноправци, нали? Равноправи, даваме равноправие на всички религии. Защо го разстреляха? За едно писмо. Получила едно писмо от Белгия, с която му пожелава там, нека ти си шпионен белгийски и правят. Скълъпват му един процес и смърт. Къде ще се денат убийците? Къде? Имат ли шанс? Имат! Имат шанс убийците. Сега имат шанс да кажат. Умишлено го направих, по заповед на КГБ, по заповед на Държавна сигурност. Направих, скълъпих този процес. Моля ви се, простете ми и Господ ще му прости. Господ, ама те мислят, Господ е милостив, няма проблеми, ти си се покорявал на върховните власти. Върховните власти са ти наредили да осъдат Георги Тодоров и еди кой си там. Знаете ли за какво го осъдиха Петър Янев? За няколко плика по 100 лева, които е раздал на сиромаси в Бургас. Изпратили са му от чужбина и затова използвам случай да ви кажа. Много ви моля, понеже това да се запише, да не ми пращат пари от чужбина. Брата Ради ми е изпратил, нали, аз съм вече на 90 години, 86 и 9 месец. Ще наближа 87. Не мога да хода, да взимам пари и да ги раздавам на сиромасите. Раздавайте си ги на сиромасите, бе хора. Раздавайте ги на сиромасите. А там ме питат в... какво беше? Мъни грам. А защо ти праща тия пари? Праща ми ги на мене, аз съм сиромах, той е богаташ. Той какво работи там? Викам, мисля, че е безработен. Гледа майка. Е как, откъде вземат ти праща на тебе 500 лева или 600 лева? Ми, за да ги раздам на сиромасите, бе хора. Какви сиромаси, бе? Ми, сиромаси, Божидар гладува. Божидар гладува. Ходи по кофите да събира харти и ми каза, че е събрал, събрал е харти, занесъл ни е, предал ги и са му дали 3 лева. И за тия 3 лева, вика, аз си купувам 2 хляба. И двата хляба ще нахрани 4 членото си семейство. Какво да прави? И за това ви моля, брати и сестри от целия свят, не ми пращате никакви пари да се разправя. Защо? Защото Петър Янев го вкараха 4 години затвор за това, че раздал по 100 лева на 4-5 довици. Аз бех на делото. Аз бех там. Когато го обвиняваха. Когато го обвиняваха. И той, и съдята го пита. Колко членно семейство сте? Ами, 4 членно семейство. Откъде се издържате? От пенсията на майка ни. Колко е пенсията на майка ви? 20 лева и цялата зала. Ха-ха-ха-ха! Оне се удри. Тихо! Е как 20 лева? Не я ли увеличиха? Ми след 20 години или с 15 години я увеличиха на 28 лева. И пак смяхва в залата. Смяхва в залата. Добре де, ти като нямаш пари, откъде си купил касетофон? Еми, не съм си купил касетофон, а ми го подариха семейство, каза името на некое семейство, Клаус ли казаха? Клаус, мисля, че се казва. От Германия. А с каква цел на тебе ти подариха това касетофон? Ми вика, с цел да си слушам, да си записам християнска музика и да си слушам и да си, нали, да си записам музика. Не, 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 с каква беше целта да ти подарат този касетофон? Абе, целта беше да ми подарат касетофон. И накрая съдята пише там, нали, има секретар ли такъв. Добре, айде, запишете. С цел дарение. С цел дарение.
И го пратиха 4 години и половина затвор. За това, че е дал по 100 лева. Е, и това било правда. Е, това правда ли беше? Правдата. Кривда. И не само него. Питат един от Ахелой, един човече там, обикновен, скромен. А ти защо си разнасял Библия? Откъде взема Библиите да ги разнасяш? Вика там и с Ахелой. И той казва, ставам една сутринника, да и чиста снега, вика по пътеката, стигам до вратата и до вратата е една раница. Една пълна раница. Взимам аз раницата, внесох я вътре, отворих я и гледам пълна с Библия. И ти ви какво направи? Ми зарадвах се. Как се зарадва, бе? Ми зарадвах се, бе, Библии. И какво направи после? И ми раздадо ги вика на хората в Ахелой. Айде и той в затвор. Голем престъпник, голем престъпник, разнесъл една раница Библии. Между другото, и аз съм треперил с тия Библии. Отивам при сестра Мара, вика, ела тук, че са пратили Библии. И аз отивам с два сака такива големи, натъпках ги. И тъмън ги натъпках и да тръгам да слизам. И хоп, идват с една пишуща машина, двама следователи. И аз замръзнах там. И единия вик, а, посещение ли имате? Еми да, Петю ми е дошъл на гости. Той си идва от село и дошъл на гости. Ами викам, оставете ни, защото тук ще я разпитваме нещо и трябва насаме. А, викам, тръгвам си веднага. Да, ме нема. Викам, само да не беха попитали какво носиш тия саци. Треперили сме. Защо? Библии разнасяме. Божието Слово. Народа да се учи, да се вразумява, да чете. Да чете. И Драгойчев ми показва Библията си. Има Библия, подарена му от академик Тополев. Подарък на Чавдар Библия. Академик Тополев чете Библията. А аз нямам право да разнасям Библия. Това е била демокрацията и свободата, за която плачат. Некои сега иска да се върне оная свобода. И така, имате ли нещо против, нещо да допълните към тая глава на апостол Павел? Разбира се, има много да се говори и за затворението, и за ангелите. Какво представляват ангелите? Служебни духове? Ядат ли ангелите? Пият ли ангелите? Ами, пише някъде, че ангелите, израелтяните са яли ангелска храна. Нали, манната е била ангелска храна. Но, умрелите ядат ли и пият ли, защото ние им носиме на задушница и си спомняме, искам да го запомните това, че когато се прави помен за починил, това е спомен, само съдът е махнат. Спомен за покойника. Да си спомним, че ние сме живяли с него. Да си спомним, че ни е вършил нещо добро. Ако пък ни е направил зло, да си спомним и да кажем, аз му прощавам, Господи, и те моли ти да му простиш. И много евангелисти ги е страх от думата Бог да го прости. Е, какво като каже Бог да го прости, бе? Какво ви е страх това? Еми да го прости, разбира се, еми да го осъдили. Ми Бог да го прости. Но, трябва да кажем истината, душите нямат тела. Не го казва Петър Велев, а свети Василий Велики. Да ме чуят православните християни. Свети Василий Велики казват, душите нямат зъби, нямат стомаси и нямат нужда от храна. Душата, храната се дава на тия, които са души, на помена, да си спомним за този човек. Душите имат нужда от прошка, да им простим, и от покой, спокойствие, вечен покой. От това имат също така, нали сънувах моя колега Иван Терзийски,
брат му се казва Христо Терзийски, може да се досетите кой е. И той ми казва, аз му казвам, Иване, радвам се да те видя, здравей! Не мога да здравея. Защо бе? Защото не имам тяло. Здравей се отнася за тялото ви, за душата е. Покой на душата. Вечен покой. Здравей, зад гробния живот не върви. Нали, там нямаш нужда от... Нямаш тяло, за да може да здравеето. Нямаш нужда от храна. Но това се дава на хората. Не дейте го пропада, че хората се оскверняват, като отидат на погребение. Това не е верно. Ето аз ви казвам, отида на погребение и там, на погребението, като се служили, Господи благослови, освети тая храна и ям, и тя осветена. А и слушам, който ще е свещеник. Господи, моля те този, защото се връщаме в дома на покойника. Моля те, освети, очисти този дом. Очисти го от всяко нечестие, от всяка нечист дух. Освети дома и освети тая храна и тя да бъде за здраве и царение на тия, които ще ядат от тая храна. А, ние не ядем от тая храна, защото се оскверниме. И защо се оскверните? От храна, която е четено на не, ами защото е четено. Ма кой е четено? Четено е за здраве и за изцеление. Това е моето мнение. Не се плашете от тия работа. Бъдете по-спокойни. Това няма да ви оскверни. Що? Защото това, което влиза в устата, не оскверняв. А това, което излиза от тук, то оскверняв. То оскверняв човек. Защото отвътре излиза. Зли помисли, блудства, прелюбодеяния, предателства, доноси, клевети, убийства. Отвътре излиза. Тази, само това, на миналата седмица една сестра ми каза, че чула глас. На тоя Петър Велев ще му отрежа ръцете. Викам, няма да стане. Тя е чула някакъв глас и каза, на Петър Велев ще му отрежа ръцете. Кажи ви, Панчо. Нали гроба представлява един вид врата на преминаване от този свят към онзи? Понеже нали тялото изтлява в пръста, духа отива в другия свят. Когато се стрижете, нали, жените отиват и се отрезват косата. Тя жал ли ви е за тази коса? Не. Къде я хвърлят косата? Копата за буклук и оттам на буклука и на огън. Да. Отива в огън. Не ви е жал. Същото и с умралото тяло. Тялото, когато излезе душата, когато излезе душата, душата се гноси от собственото си тяло. Гноси се, защото то се разлага. То се разлага. Тайна е. Но на Лазар тялото разлагаше. Четвъртия ден. Смърди. Мирише, Господи, четвърти ден е. Четвърти ден. Лазаре, влизай в това смърдящо тяло, защото аз го променям. Какво стана? Промени ли го, Господ? Да. Като излезна, миришеше ли? Не миришеше. Не. Той е живял след това години наред в апостол Кипър. Епископ. Да. А? Епископ. Епископ на църквата в Кипър. Нали, аз ходих там, видех му костите на мощите в една църква са в мазето долу. И така, когато, понеже казва, Панчо, гроба е път, не е гроба път, гроба е да се покрие, да се покрие тялото, което ще се разложи. Смъртта е път, смъртта. Издишването, казвам ви, като такъв, който съм умирал. За вас може да не е верно, може да е странно, но аз съм умирал. Нали? Какво става? Става ти гадно, мъчно, задушаваш се и имаш едно усещане, че ще повърнеш.
И вместо да повърнем, хоп, намираш се във въздух. И тялото остава. Толкова. Хората се мъчат. Защо се мъчат? Мъчат, защото ги боли нещо. Мъчат се, защото не искат да изповядат греховете си. Мъчат се, има някаква свидетелство, съм чувал от брат Златан, ти го помниш, за тук до Елин Пелин, Нови хан, е имало една много жестока магиосница, която е правила много магии и не може да умре. И казва, тялото и червяса, черве и ла, яде и не може да умре. И идва свещеника и се моли да може да напусне душата и да напусне тялото. И тя пищи. Ами, не я. И, нали, така, за такива хора казват и Бог не я иска, и дявола не я иска. Толкова голема магиосница е станала, че толкова зло е извършила. Защо трябва да върши зло на хората? Защо трябва да кълнеш хората да умират, да им правиш магии за зло, да се разболеят и така нататък? Защо? А после какво? Има едно после, трябва да отговаряш. Да отговаряш защо го предаде този човек, защо го уби. Защо го уби? Сега оценка тук ли? Викаш, ще вода при Владимиро. И аз сънувах, каква работа имам при Владимиро, сънувах го, че той със своите дела си е направил една клада и се е качил от клада на кладата. И ще гори. Ще гори в кладата, защото той цел живот е бил враг. Той изповяда пред мен, това е добре, че го изповяда и каза. На 6 години ме вкараха в Суворовско училище. И от тия 6 години до днес ми говорят, че най-големият враг на партията е църквата и Христос. Христос е най-големият враг на партията. Цял живот. Айми, като си те говорили, сега нали виждаш, че това не е така. Това е лъжа. Това не е верно. Ами да поразсъждаваме, един сън сънувах, че ми вика, абе той, дето е в, там в Дубай, какъв беше? А не. Бошков ни вика с панталей. И той се намира некъде, там живеят Антуанет и Елия, некъде, но не там, но близко там. И ми казва, аз имам, вика, една кучка, ама тя толкова народ е ухапала, тая кучка толкова народ е ухапала, че това, което я очаква, е страшно. И аз ви моля с панталей да я закарате, вика, на Сточна гара, ма номера забравих, 116 или 16 ли беше, на Сточна гара има болница там. Има, да. Да не бива в болницата. И доведаха я тая зла кучка, черна, и той като я погали, Бошков като я погали, и тя се превърна в една висока жена с черна коса. И се разплака. И той почна да я милва, тя се разплака. И той говори и казва, сън е това, нали? И казва, е тия двамата ще заведат на Сточна гара. Тръгвай с тях. И тя отново стана на куче, черно куче. И като стигнахме с Панчо на Сточна гара, ни посрещна там, където е болницата, едно... Там си стоеше едно куче, нещо се разхождаше и тя отиде при него. Тича се, отиде при кучето и така се събудихме. Явно не става въпрос за кучка, а става въпрос за неква личност, която той и е помагал на мене ми министра през главата за монахинята, но не знам. Можеше, а знам, че той е пенсионер, Финансирал. Кога? Нали тя? Монахината от... Мария. Мария, която дойде от Украина. Нали?
И там създаде едно учение Бог Отец, Бог Майка, Бог Син и така нататък. И вие знаете, че ония, които затънаха там, много хора затънаха, между които е и Петър Чакъров. И аз имах сън, че съм портиер на два жилищни блока. Един самолет идва и се заби в единия блок, разкъсаха му се резервуарите, плимна надолу горивото и пламна. И чух глас от небето. Предупреди всички, които ходят при Мария, веднага да се махнат от там. Които останат там, едни ще умрат, а другите ще останат трайни инвалиди. И едни останаха, аз го казах на дружба, но едни останаха и умряха. А други, като Петър Чакъров, останаха трайни инвалиди. Останаха трайни инвалиди. Не беше защото... ли трайни духовни инвалиди? Не беше ли трайни... Нема духовни. Остават трайни инвалиди. Защото не е играчка това. Господ предупреждава. Това е опасна ерес. Освен това, пред мен са идвали момчета, които са ходили при нея и са блудствали с нея. С тая монахина. Дрехата, униформата на монахините, тя е осквернила. Тя е осквернила. И тя говори и проповядва на момчетата, а Пьотър, свещеника на момичета, да, не трябва ли да е обратно. И като дойдоха дома, у нас двамата, Пьотър буни на бъчва. Викам, що се напил и си дошъл сега да се разправя с мен пиян. И той вика, еми защото ще говоря с Петър Велев, пинах малко вино за кураж. Е, какво малко вино, ти не може да ходиш, целия буниш на бъчва. Ами, защото ще говоря с тебе. Какво като говори с мене, аз какъв съм аз да говоря, съм инквизитор. Аз ще ви кажа, освободете тия хора и махнете се от България, защото ще ви изтреби Господ. И сега, аз съм го казвал. България ще се оправи, когато на вратите на Народното събрание напишат вход забранен за артисти, за спортисти, за журналисти и за комунисти. Аз съм го казал. Обаче журналистите отидоха в Украина и намериха тая църква на Георги. И снимаха всичко. Всичко са снимали. Проповядва Евангелието, свършва службата, отиват другата врата. Оттатъка има един басейн. Всички се събличат мъже, жени, момчета, момичета голи и се фърлят в езерото. Всичко е заснето и снимано. И като го пуснаха по телевизията, и тия си вземаха багажа и се изнесоха и се отидоха. Какво е това? Вълци облечени в овчи кожи. Ето ги вълците. И много хора пострадаха. И Васко почина, нали Васко се казва? Да. Васко на Петко. Не. Васко на Петко, Бог го и цари, и той почва да ни проповядва и брат Тодор Патрихов вика, защо сте го поканили, Петър? Да ми проповядва, че Исус бил възкръснал в събота. Абе, Васко, абе, целият свят знае, пише в Библията, първия ден, евреите, първия ден на календара се казва неделя. Неделя. Първия ден. Възкръсна в първия ден. Не. Ние сме изследвали и знаем, че е възкръснал събота. Абе, не дей това, Ерис. Не дей, бе, човек, бе, Бог те и цери. И ние си прибираме се, бехме с Димчо, Петко се обажда. Брат Петре, Васко иска да живее. Еми, и аз искам Васко да живее. Да се откаже от тая лъжа. Ето, нема заради това. Абе, да се откаже от тая лъжа, бе, чуваш ли, бе. И след малко пак звъни там по
интернет и казва Васко почин. Васко почин. А той не можеше да ходи. Петко го носеше да го занесе на туалетна. Васко не се хранеше, не може да яде нищо. Започна да се храни, започна да ходи, дойде му сила и да се препира, той не можеше да говори. Разбирате ли, когато кажеш една лъжа, едно лъжливо учение, Святия Дух се отдели от тебе, Господ се отдели и ти си оставаш с това учение. Не се пащайте за такива лъжливи учения. Исус е възкръснал събота. Какво печелиш ти от това, че Исус, защо? Какво е това учение? На вълци облечени в овчи кожа. Половината християни да кажа, не в неделя, а другата да викат не в събота и да има скандал вътре в църквата и да има за кого да се препира. Да има за кого да се препира. Но това е Васко на или мъжа, нали? Той си отиде, остана там при тех, не ме послушаха и пострадаха. Ако беха ме послушали, Пепи и той си остана там при нея. И сега молиме се, викаме, молим на всеко събрани, брат Христо го предлага и ние се молим и нема и серени. Няма и серени. Мой Бог като каже една дума, затова ви казвам, внимавайте и церените. Внимавайте да не загубите и церените. Да не оскърбите Бога. И затова ги повтарам, да се набива в главите на хората и на слушателите, защото не сте само ние. Ние тук, не сме само ние. Нали, брат Иво, нали, твърди, че около 10 000 абоната. А това означава, че в един абонат може да ни гледат 10 души. Както е с брат, имам един брат в Германия, те са 7 члена от семейство и ни гледат и 7-те души. Вие, които сте изцелени от Господ, внимавайте, никакви компромиси пред никого, президент бил, ама главен лекар, доктор, не никой си, никакви компромиси. Бог ми изцели. Аз знам, че Бог ми изцели. Никакви компромиси. И ще дойдат утре и ще кажат, ти никога не си била болна от рак. И ти като се съгласиш на новата диагноза, рака се връща и умираш. Това е. Господ си отива и загиваш. Много пъти го повтарам, защото съжалявам за всичките хора. За Павлина Барковска, съжалявам. Такава радост беше. 2 години не можеше да ходи. Разсеки по всички вътрешни органи. Доктор Бобчев, заявяма, кой те цели? Вие, доктор. Аз ли? Не може. Аз? Това му е възпитанието. Аз съм те целил. Митра. Ами, дъщеря и казва на професора, ако кажа, може да похулиш и да пострадам. Как ще похула, бе? Аз виждам документите тука. Тумор в главата с разсеки. Тука никакъв тумор, никакви разсеки. Кой цели майката? Молихме се на Бога и Бог ви цели. Не се очудвам. Човек не можеше да направи това. Не можеше да оперираме тумора е вътре надълбоко в главата. Не можехме. И след няколко месеци да я закараме във Варна на конгреса на онколозите, но преди това трябва да я сложим на химиотерапия. Ма нали и царена, бе, професоре? Ама нали нема ни една клетка, бе? Защо ще я слагате там на химиотерапията? Служиха я на химиотерапията и тя умре на химиотерапията. Митра. Мъжа и служител в Министерство на отбраната, дъщеря и служител към Министерство на просвета. Не са случайни хора. Може да се провери това и да се види. И не са само те, не са само те. Много хора си загубиха спасени и така ще си загубим и изцелението, като се хващаме за лъжливи доктрини. Това е кощунство да се говори за братата, сестрите. 5 сестри имал Исус. Кажете ми едно име на тия сестри. Едно. Едно име на някоя сестра на Исус. И какво ще стане? Исус ще каже на такива учители. Не ви познавам.
Ето ги вълците облечени в овчи кожи. Не ви познавам. Добре, имате думата, може да допълните върху това. Има много да се говори върху сътворението, върху ангелите, върху дейността на ангелите. Знаете, че един ангел за една нощ унищожи 185 000 асирийци. Помните? За една нощ. Това е силата на един ангел. А Исус казва, ако помоля от Отца, ще ми изпрати 12 легиона. Един ангел унищожава 185 000. Един легион римски е между 2000 и 4000. Между 2 и 4, да кажем, 3000. 12 легиона по 3000, направете му сметка колко ангели ще дойдат, за да го спасат. Могат да го, но как ще се изпълнат писанията? И сега такива вече двама-трима души срещам. Исус е един немощен мъченик, той е слаба личност, той трябваше да ги разпръсне там, да ги тия фарисеи да ги разбие, да ги унищожи и да установи царството си в Израел. Да, ама моите и твоите грехове ще иха да си стоят и за една подигравка или едно богохулство заминаваш на оне свет. Не на оне свет, а в тъмницата. Добре, има ли некои там? Али така ми се стори. Некои да пита нещо, да допълни, имате право. Върху прочете. Добре, ще прочетеме нуждите. Не знам сега, ай Петър Чакъров да го представям ли повече, като кайше каше пеба, да не е така той. Абе, представай ги, брат Христо, но аз те моля, които представяте по такива списъци, не е необходимо аз да се моля. Нали? Ние сме били на молитвени събрания, където се моли един, втори, трети, четвърти, пети. Иди се. Не знаех, че трябва да го напиша, а майка ми е за първ път на църква. За нея ли става? Силни болки в краката, Роси. Непременно. За първи път е на църква през живота си. За първи път е в църква. През живота си. На 75. На 75. Да, за първи път. За първи път идва. Ами нещо странно е, на нея е странно сега. И винаги сега дявол е пречил да влезе в църква. Обаче сега се смири, защото нямам къде отчаяна работа. Отчаяно е състояние. И просто да се помолим за освобождение и да вярвам Бог да спаси и да изпаси душата, защото това е най-важно. Сега ще ви кажа нещо. Добре. Отидахме в дружба. Един човек, който беше много тежко болен. Той човек умира. И аз го попитах, вярваш ли в Бога? А той каза, не, не вярвам. А искаш ли да повярваш? Искам. Искам да повярваш. Ето ти един мирен договор. Жена ти да почне да ти чете и ако повярваш в това, което пише в тая малка брошурка, ти си станал вярваш. Защото хората може да си мислят, че трябва да вършат някакви обряди, да изпълняват, нали, най-различни, да спазват пости. То е добре, всичко това е добре. Но вярата е друго нещо. Вярата е да четеш Новия Завет Евангелието и да вярваш това, което Исус е казал. Това е вяра. Ако вярваш това, което Исус е казал, ти си вярваш, човек. Ти си вярваш. И така, искате ли да повярвате? Тоест, вярвате ли в Бога? Вие отговаряте вместо нея. Вярваш ли в Бога? Тя не чува ли? Вярваш ли в Бога? Да. Вярваш? Еми, ти си наш човек, сега не се притеснявай. Нищо, че за първ път си между нас. Нищо. А вие
Ти си наша сестра, щом вярваш. Вярваш ли, че Исус е роден от Дева Мария? Да. Вярваш ли, че е бил разпънат на кръста? На кръст. Да. Вярваш ли, че е възкръснал? Да. Еми тази вяра те спасява си. Не, не друго. Тази вяра те спасява. А, има ли, има ли възможност още малко да постои, докато се молим? Да бъде... Да, да. Ще стои ли? Да, да. Да, добре. Ще се молим. Ще молим за теб. Ще направим едно отричане с нея. А съгрешавала ли си, пита я, съгрешавала ли? Да, съгрешавала ли си. Грешила ли си? Много. То няма кой се... Много, грешила. И ти като мен, и аз съм грешил ли си? Има ли някакво дете? Добре, добре. Молиме се за това. Да, ще се молим. Сега, ще се молим за тия хора. Тя да ги прочита тия и после така започнахме. Брати и сестри, да се молиме на Бога за духовна подкрепа на учителя Тончо и за успешно учебна година, а също и за съпруга. Господ да го благослови с подходяща съпруга. Сестра Здравка от Божурище изказва сърдечна благодарност на Бога и всички, които са се моли за нея. Вече е по-добре и вярва, че Бог ще я изцери напълно. Амин. Амин, дай Боже, нали тя има чупени ребра, молиме се за нея. Моля всички мои брати и сестри да ме подкрепят в молитва към Бога за сина ми Ангел, да намери квартира и почне работа тук в София, сестра Русица. Амин. Господ да му помогне, но да го избави, защото доколкото имам информация, започвам да занимава с... Какво беше? Хазар. Играе хазар. А то е опасна болест, опасен демон. Брати и сестри, да се помолиме за Пламена от Шумен, която има онкологични проблеми. Пламена, ще се молиме, Господа и цари. Да се молиме за Даниел, за изцеление на главата, Новдом за Александър, за покаяние на Катя, Игор, Венцислав, Антон, Деян, Карасимира и Яна, за изцеление краката на Мария Георгиева и за нова работа. Така, силни болки, това го почетахме. Има ли още и другите, които брат Христо ни предлага? Прощавай, сега, като ни се обажат, това го представят на събранието. Не ти да се молиш, ти да се товариш, а събранието, като споменем, събранието да се молим за нали. Това е молитва, но сме да се молим за тия хора. Да, така го разбирам. Добре. Молитва за сестра Лиляна, 85 годишна, Павлина, 65 годишна, София, 77 годишна, за здраве, сили и защита. И спасение за за Петър Чакъров за изцеление, за брат Веско укрепане и за здраве на майка му и баща му, за сестра Христина, малко по-добре, здраве и сили, на брат Зоро, малко по-добре, но е била много зле. Сега малко се е разбила, да може да се самообслужва. Сестра Крушка и Петка, пълно възстановяване. Брат Александър от Горна Оряховица, защита на семейството и за работа. И да се помолим и също така за брат Янко, брат на сестра Ценка, който изплака, ти го знаеш, Янко, нали? Янко. На Ценка, брати, вика, никой не ми се обажда, а от никъде сестра ми се обади и ме ядоса само, иска натурален акт, аз не мога да се занимавам с натурални актове, на къщата в Земени беше. А, само брат Мирослав му се обадил от Германия, са могли малко да си поговорят с него и плаче. Плаче, защото след тая
коронавирус. След това е и нали, се чувства много зле. Свалил е, каза, към 20 кг и каза, че е свалил. Много е немощен, не може да ходи. Лекарите се го успокоили, че така се получава при това заболяване. Едни юдра в краката, други и може 5-6 години, са му казали, след заболяването да има проблем. Да, докато отшуми това поражение, което той, според другарите, измислен вирус, поразява хората. Аз го виждам за себе си. Нали? Тая немощ, която аз съм и на възраст, но знам какво можех и какво. Нали? След като пробълдух, нали, преди това тичах. Тичах, катерех се, сега едвам хода. Едвам чувствам тая немощ. Но слава на Бога. Освен това, много, може би след една година или след 9 месеца или са му казали, че е възможно да започне да се възстановява килограмите, защото нали, тази Вили Стоянов казва, храна се, ама не възстановявам килограмите. Абе, за кого ви сте килограми? Абе, не ви трябва килограми, бе, хора. Не ви трябват. Но аз малко се оплаших. Вчера, като се прибрах от Камарци, бех на село 3 дена и като дойдох тук, преди да отида, бех 82. Премерих се 84, а за 2 дена 2 кг съм качил. Ама изядах една толкова голема диня. Нали? От там е, от водата. Сутринта отново се пренех. 82. Не се притеснявайте. Но така говорят лекарите. Ако започнете бързо да вдигате килограми, това не е добре. Това не е добре. А по-добре е да не ги вдигаме, да си стоиме на една мярка там. И така, да се молим за Стоян от Испания. Те ни слушат с неговата съпруга. Голем тумор на пикочния мехур. И обажда ми се от време на време, молиме се по телефона, те ни слушат да се молиме за Стоян, Господ да го изцери от този тумор и да го възстанови напълно. Независимо, че той е в Испания. Другите ги знаете, тук съм ги написал около 200 души, предлагаме ги. Господ ги знае, като си чуват имената, те се радват хората. Ма няма значение, че аз не съм ви споменал имена. Господ ги знае. Не се притеснявай. Добре, да се моля. Добре, затаха, брат Петре, затая жена, от тук я гледам. Затая жена за първи път, където идва, едва ми издържа. Да се молим за тая жена. Къде е тая жена? Е тая, там. Дето стана ли? Ама тя казва, че може още да стои. Не, виж как я. Не можеш ли? А, добре. Сега. Превеждай. Вие каква сте и дъщеря ли? Дъщеря. Превеждай на ухото. Нали? Каквото аз говоря. Господи Исусе Христе. Господи Исусе Христе. Идвам при теб с вяра. Идвам при теб с вяра. Че ти си Божия син. Че ти си Божия син. Дошъл да спасиш цели, да спасиш човека. Като проля кръвта си на Голгота. За моите грехове. И греховете на целия свят. Аз съжалявам. За всичко, което съгреших. С думи, мисли и дела. Волно и неволно. Моля те да ми простиш. Аз от сърце прощавам. На всички човеци. Които са съгрешавали против мен. Които са съгрешавали
Моля те и ти да им простиш. Ако съм попаднала под проклятие, поради мои грехове, или грехове на мои роднини, освободи ме от проклятието и замени го с благословение. Ако срещу мен са изговорени клетви, магиосничества, заклинания, освободи ме от тях и ги върни на главите на магиосниците. Аз се отричам от Сатана. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на лъжепророка. И не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Аз искам тук на земята. Аз искам тук на земята. И във вечността. И във вечността. Да бъда с теб, Господи. Да бъда с теб, Господи. И с твоите свети. И с твоите свети. И затова те приемам. И затова те приемам. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен Бог, като и Спасител. За мой личен освободител. За мой личен освободител. За мой личен освободител. И за мой личен универсален лекар. И за мой личен универсален лекар. И за мой личен универсален лекар. И те моля. И те моля. И те моля. Освободи духа ми. Освободи духа ми. От всякакво. От всякакво. От всякакво. Демонично влияние. Демонично влияние. Демонично влияние. Спаси душата ми. Спаси душата ми. Спаси душата ми. И изцери тялото ми. И изцери тялото ми. От всяка болест и от всяка немощ. От всяка болест и от всяка немощ. От всяка болест и от всяка немощ. Амин. Амин. Е, сега ще помоля за вас. Така, как ти казвам? Денге. Денге. Приеми Исус Христос за свой Господ и Спасител. И сега ти си негово собствено. Дявола трябва да бяга. Болестите, духове трябва да бяга. Кръщавана ли е, Господи? Кръщавана ли е? Като от тебе, да. Да, да. Чудесно. Значение е тебе. Господи, слава да бъде на името ти. Твоята равинна пенка изповяда пред това голямо събрание, че вярва, че си роден от Дева Мария, че си умрал на Голгота на кръста за греховете, нейните грехове и за греховете на целия свят. Вярва, че си възкръснал от мъртвите. Тази нейна вяра дава право да дойде при теб, а кръстено ли? Да. Като дете. Тя е твое чадо. Но Сатана е успял по един или друг начин да се промъкне със своят демон на рак
и е поразил черния дроб, лимфите и други неща по тялото. Сега ние те молиме да я поросиш с твоята кръв. Амин. Да я очистиш от всеки грах, неправда и беззаконие. Амин. Което тя е извършила от малко момиченце до този момент. Амин. Прости всички грехове, неправда и беззаконие. Да бъде простено тук на земята и в небесните места. Амин. Да, Господи. Моля да освободи духа и от всяко демонично влияние. Амин. Защото е възможно без да знае, да е ходила на гледачки, на врачки, да се е занимавала с магиотничество и други дела. Моля те да ѝ простиш и да освободиш духа ѝ. Амин. Да бъде свободен. Амин. Да изцелиш тялото ѝ. Амин. Всяка болест, всяка немощ и от рака. Амин. Господи, аз вярвам на това откровение, което ти ми даде, че ако някой човек сключи мирен договор с Небесното царство, той ще бъде и го сключи съвсем сериозно, а не формално, той ще бъде изцелен от всякаква болест и рака. Амин. Нека е болна от рак. И тя сключи този мирен договор, като повтаряше след мен. И тя е в мирни отношения с Небесното царство. И затова сега ти заповядвам, душе на ръка, княже на болестите, да напусне черния дроб, да напусне тялото на пенка, върно тялото ѝ, всички твое образование да измрат, Амин. И да напуснат и да изчезнат, да бъдат изхвърлени, да изсъхнат, да изгорят и да се стопят. Амин. Тя да бъде освободена. Напусни ръката и вража лукави. Напусни лимфите и ти ми тялото и от ти ми тялото не се обаче определил място. За мен има ти с дух на сила, любов, себевладение. Господи Исусе, моля те да запишеш името Пенка на небесата в книгата на живота. Амин. И да пратиш твоите ангели да извършат операцията на тялото. Болести душе, душе на рака, в името на Исус ти да пратвам да напуснеш духа, душата и тялото. Да не се връщаш, да не увреждаш никоя друга душа. Амин. И да отидеш там, където Бог те определил място. Господи на силите, ето ти казваш, комуто простите греховете, простени са. Изповедта на Пенка ми дава основание да кажа, прощавам ти греховете, тук на земята и в небесните места, бъди простена. Амин. Бъди изцелена. Амин. На Господ Исус Христос, бъди умита в кръвта на Господ Исус Христос. Амин. Бъди Божие чадо, тук на земята и в вечността. Бъди с Господ Исус и с Неговите свети. Амин. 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 Има едно видение. Значи, трябва височина към небето, една лейка. Ръс и чиста вода върху едно цвете, което поникна, израсна, разви се и цъфна. Ще се развиеш като Божие чадо и ще цъфнеш. Ще свидетелстваш, че Господ е жив. Не се страхувай. Черния дроб ли е, къде е, лимфи ли е, Господ ще ги очисти. Ти имаш ли? Една така печка, ти я мислиш като твоята на село и нея на село. Печката твърде гори. Печката гори. На нея има поставя една голема тенджера, взела една такива наточи. И като се молиш, и накрая, когато се молиш, вътре в тенджерата пъхната един черпак. И вади с черпак и показва, че се вари Бог. Бог. Да, това виждам. Брат Петре, дайте един мирен договор. А, да, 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 да. Панчо. Дай един мирен договор. Панчо. Сега, сестро. Едно по едно. Отричам се, защото всички сме и на мене са ми баяли. Нали, като бех дете, не знаем. Заведаха ме при една баячка и там ми бая нещо, не знам какво ми бая.
И после отидах да я питам не какво бае, какво говори на хората и тя казва, нали, когато пораснах след години. Ами казвам на хората, мъже ли сте, жени ли сте, духове болестни, идете и намерете здраве на този човек. Болестните духа ще ви намерят ли здраве? Това е една лъжа. Обаче Бог не обича да се ходи на врачки, гледачки. Ако дома имате иконата на Ванга, много ви моля да я изфърлите. Ако имате на дъно произведенията също. Немат. Просто преди 17 години тя имаше рак на гърда. И вие с Димитър Количев се помолите на дреха. Тя да. Тогава не искаше да дойде. На дрешка. Да, и казахте да благодари на Бога. И аз си дадох дрехата, тя облече и благодари и каза: Боже, благодаря ти, че ме изцели. И 17 години нищо и нямаше. Да. И сега нещо. Сега преди една година. Сега отново. Отново Бог ще те изцели. Един път ти го познаваш като изцелител. Да. Ами да, не бой се. И така, моля ви се във вашите лични молитви. Пенка, запомнихте ли? Да. Пенка е в много тежко състояние. Стоян в Испания в тежко състояние. Да се молим за тия хора, Господ да ги изцели съвършено. А сега ще се молим и за другите. Господ да бъде с вас, обаждайте се, носете дрешка, донасяйте да я помазваме. Може ли да благодаря на Бога, брате? Да. Да благодаря на Бога. Да. Да благодаря ти, Боже, за много голямата помощ. Благодаря и на свети Стефан, на мъченик Стефан, защото работих тежък обект. Една църква голяма, която е на името на свети апостол Стефан, много голяма помощ имах. Много голяма помощ. Завършила съм я вече. Благодаря от сърце на Бога и на свети апостол Стефан. Слава на Бога за големата помощ. Бог да ви благослови. Амин. Да има мир в техния дом. Амин. Ирена. Операция на стомаха. Зооперация. Три операции на рак на стомаха, Ирена. С три операции. Да, три операции. С три операции на стомаха за изцеление, казва се Ирена. Да, да. Вярва ли? Абсолютно. Абсолютно. Добре. Пръстене всичко е както трябва. Добре. Добре, изправяме се да се молим. Слава да бъде на името ти, Господи, и благодарим ти, че можем да идваме по всяко време на ден и нощието при теб. Да, Господи. И да предлагаме нашите нужди, нашите просби. Молим те, за, особено за тежко болните, ние ти благодарим и за тези 11-12 души, които вярваме, че ти ги цари от рак. Алилуя. Но те молиме да ги опазиш живи и здрави. Амин. Да ги опазиш от лукавия, да не се отклонат нито наляво, нито надясно. И това техно изцеление да бъде опазено за години, защото лекарите си се намерили оправдание, че има известно време, когато болестите се върнат, те да не вярват на тия неща, но да вярват, че те са изцерени в раните на Исус. Амин. И да опазват изцеренията. Молиме ти за тази трапенка да я придружаваш, да я пазиш, да унищожиш раковите образования, отново да бъде изцерена. Молиме ти, Господи, за брат Стоян в Испания, и цери, и стопи този тумор в пикочния мехур, да се стопи, да бъде изсвърлен от тялото му, а той да бъде изцерен за наша радост. Молим ти за Пенка, Господи, която се е приготвила да преминава, иска да преминава, не иска да яде. Ние те молим да я изцериш, но нека бъде както ти искаш, Господи, защото ние не знаеме какво става с хората. Не искаме на всяка цена тя да бъде изцерена,
ако тя е готова за небето и ти ще я приемеш там и тя ще бъде при теб и твоите ангели, нека бъде твоята воля. Но ако има неща, за които тя трябва да се покае, да се освободи, да се очисти, и цария, възстановия и зарадвай църквата с нейното и царение. Това са тежки случаи. Ние те молим за всички тия нужди, които ги прочетах. Господи, ти ги знаеш, много пъти сме ги предлагали и затова ние те молим да отговориш според твоята велика милост. Отговори на молбата на църквата си за нуждите на братята и сестрите, за изцерението на Ирена, за съвършено изцерение, за изцерението на хората, които брат Димитър, брат Христо предлага, за изцерението на Русица, изцери краката и Господи. За изцерението, за благословението на ангел да си намери подходяща работа. За Даниел, за изцерение на главата. За нов дом, за Александър, за покаяние на Катя и изцерение на Катя. Игор, Венцислав, Антон, Деян, Красимира, Анна, за изцелението краката на Мария Георгиева и за нова работа. Молиме те, Господи, за Пламена от Шумен, която има гинекологични проблеми. И цели гениталите, Господи, ти си ги сътворили, ако има проблеми, махни ги и премахни ги. Молиме те за брат Тончо, разреши проблемите, срещи го с подходяща съпруга, ти си сватовник, Господи, да си създаде семейство. Молиме те за сестра Здравка от Божурище, за пълно изцерение и възстановяване на ребрата и костите й. Молиме те за ангел на сестра Русица да си намери квартира и работа в София, а не по морето. Молиме те също така, Господи, за всички тия около 200 души, които са записани в този списък. Помилвай ги, благослови ги и цери ги. Възстанови ги, който има нужда от работа за работа, който има нужда от семейство за семейство, който има нужда от здраве, здраве. И те молиме всички тях и нас, опазени от настинки, от заболяване, от новия коронавирус, да не се докосва до никой от нас, нито до семействата, нито до домовете ни. Господи, сега те молиме, души святи, дойди на това наше събрание. Посети ни, свише отгоре. Докосни ни и мини от темето на главите ни до петите ни. И цели всяка болест и всяка немощ, която намериш в нас. Моля те, изцерявай главите ни, изцерявай ушите ни, изцерявай очите ни, изцерявай гърлата ни, изцерявай трахеи, изцерявай бели дробове, изцерявай черни дробове, изцерявай кости, стави, жили, прешлени, изцерявай сухожилия, изцерявай мускули, изцерявай генитали, изцерявай простати, допявай, изкоренявай и унищожавай туморни и ракови образования, телата на Твоя народ. Слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти, Господи, че си тук на това място. Прости ни каквото сме съгрешили, прости ни за разправите, които имахме тази вечер. Господи, помогни ни да се смиряваме пред Теб. Слава да бъде на името Ти, Господи. О, пази ни, защото е писано Твоето Слово. Пази ни от гордост. Сатана падна поради гордостта си. А гордостта е еднакво отвратителна и за човеците, а и за Бога.
Амин. Помогни ни да се смиряваме пред Теб, Амин. За да получим спасение и царение. Амин. И благословение. Амин. Благословени за всякакви духовни и материални благословения. Благослови нашите роднини, нашите родственици. Привлечи ги към себе си и спаси душите им, Господи. Да, Господи. Амин. Слава да бъде на името Ти. И сега всички заедно желаем да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил, Отче Святи и праведни, да се молим и като се молиме да казваме. Отче наш, Който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божия, Единородния, Който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, Който заради нас човеците и заради наше спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страдан и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде със слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Святаго, Господа и Животворящия, Който от Отца изхожда, Комуто се покланяме, и го славяме, на равно с Отца и Сина, и Който е говорил чрез пророците, в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за прощаване на греховете. Чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Нямам дреки, нали? Добре. Ако някой има видение, откровение, говорете, имате дума. Много се извинявам, сестра Гинка поръча за нейния внук Димитър. Да. Който изведнъж като е пътувал и се е почувствал, даже му е било трудно да се прибере в София, се е почувствал зле. Каква е причината, не знам. Не знае. Да. И мисля, че страпетка на ти за страпетка писал ли си на филм? Да, да. Тя пише за укрепване. Добре, да, добре. Защото тя също така е... Добре, добре. Но това е за внука на Сара. А, за Димитър се да, накрая. Да, събранието се моли за тях. Не е добре, върни вратите, той ги споменава. Те ми ги ще преселим. Да, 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 ще се помогаш. Ти ги каза, всички, които са в списъка, да, списъка ги има. Аз мисля, че няма нужда от ръкова да се моли. Ако трябва, ще го чета, както кажеш. Имам няколко видеи, брате. Да, Стоян. Абе, един, два, три кола бетони с бодлива тел. Ама сега тълта е нещо като ливада. Бодлива тел, ограда. Бодлива тел. Бодлива кола и зад оградата нещо като ливада. Нещо. За кое е това? За Стоян. Това виждам, това казвам.
да продължавам. Да, сестра, която се готви да преминава, не чух името, не го запомня. Пенка. Не е Пенка. Друга, аз само това преминавам. Както и да е. Еми, знаеш, такива вече ги не виждам, май, защото са опасни. Ето тия люлки, брат Петре. Да, кръг. Е така люлк. Люлк. Ами вярата и селюшка, туш си отива, туш си и цяло страна. Господа я стабилизира. Мисля, че беше сестра с проблеми в гениталиите. Да, Пламена. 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 Не знам, аз само чух се и там се. Да. Значи виждам на един въже и на простора, просто като шершаф и с щипки за щипани. Пране просто. Простени са греховете, измита в кръвта на Исус, трябва да вярва в Исцеление. Ще и предам. И ти казваш, Господи, ти си тук. Аз чу, не съм всички. Ти казваш, Господи, ти си тук. Да. И ти продължаваш така. Обаче аз, когато казах тук, чу, не съм всички. Това чувам, това казвам. Добре. Има някои, с които тук са дошли не заради Господ Исус и затова Той не е с тях. Добре. Така, дошли са за друга работа. Бележките. Значи, когато ги дигна горе високо, виждам вместо бележките един бял билок в дясната ръка. А сега искам да свидетелствам нещо, което преди време бях изпитал нещо подобно. Исках да се кача на изтребител, самолет, да лета, да видя как се лети. И Господ ми даде нещо като видение, но по-дълго. Не точно моментно, а по-дълго. И наистина бях в кабината на самолета, обаче след това и гледах, летейки от кабината и се качих на космическото пространство с един обикновен костюм, с каска и бях над космическата станция, която е на 380 км над Земята и видях Земята отгоре. А сега, преди няколко дни, понеже, нали брат Петър казваше да се молиме за много хора, а тогава изпитах невероятно умиление към всички страдащи, болни, бях готов да прегръщам всеки един наред. И сега покрай тези 500 души, за които всеки ден се молиме, започвам да се моля с голяма мъка за страданията на всеки един. И постепенно тая мъка започва да се превръща в една огромна сила. Ама такава сила, че просто Святия Дух слиза отгоре додолу, отдолу догоре и цялото ми тяло е нагнетено с енергия, която духа ми може да излезе от тялото, буквално и душата. И усещам огромна любов. И ми се казва, едва ли не, имам това усещане, че тази любов може да стигне до края на Вселената. Вселената е безгранична, така че на практика тази любов е безгранична. И аз си мисля, след всичко това, което изживях, че именно това е Божествената любов Агапе. Защото след това ми се даде и едно видение, с което един космически кораб се отдели от Земята и липна към космоса. Така че е напълно възможно човек да се срещне с Божествената любов Агапе и да я практикува. Като Господ ми даде наставления, при кой човек да отиде и какво да му каже. И трябва да го изпълни. Така че като се молите, молете се и Бог дано да ви ръководи по този начин. Също така изпитах след това успокоение, радост, щастие, любов, всичко, което най-положително, което Бог може да ни подари. Но тази любов не беше чувствена, не беше и физическа. Беше агапе. По-голяма от тези две. По-голяма от тези две. Но се изпитва с огромна топлина, с огромна
сила, с готов си да мога да направиш много неща. И просто ми се дава така, че изпитвайки тази любов, мога да направя много повече неща от тия, които ги правя физически. Ако я няма, много повече хора, много по-различни неща. Бог да ви благослови. Така. Обичайте хората, обичайте страдащите, обичайте загиващите. Наистина, вярвам на Планчо това, което говори, защото когато дойде Святия Дух, той наистина ни изпълва с любов към болните, с любов към нуждащите и любов към враговете. Молете се с нас, за нас с брат Тодор, отиваме при човек болен от тежко състояние. Сега ще отидеме. Вие ще останете тук, ако искате си говорете, молете се, кажи се. Извинявайте, може нещо да те питам. Наш близък сега наскоро почина. Кой? Наш близък човек почина наскоро вследствие на лекарска грешка. Преди лекарски грешки. Лекарска грешка, да, в болницата. Откуда? Там, в лекарската се виж, защото го той е палестинка. Палестинка и допусна лекарска грешка, човек е християн и църква на вярва. Почина. Може ли да ви помоли? Помолите Господи, да ме открие дали е спасен. Нас вече само това ми е. О, не мога, сестро, не може да се молим и дали... Дали е спасен? Ма не може да спасен. Не знаем. Господ може да ни отговори, ама не може да се молим, защото ставаме гадатели. Господи, той е спасен ли? И почваме да говорим, той е спасен, он не е спасен, он е в ада. Дали не е редно да се молим дали е спасен. Починал е? Сега. Той вярваше в Христос. Да, е, що ме вярваш, не се представя. Еми, хубаво, Бог е милостив. Вярвай, че Бог е милостив. Да. Но... Не обвинявайте лекаря. Лекарската грешка не е случайна. За да се допусне лекарска грешка, Бог е допустил. Бяха му лекарство, което лекарство беше падеше му живота и започна да се обвинява с сирици. То беше разреждащо лекарство. Ами, ми да, правиме грешка. При нас идваше една Пенка, сестра Пенка, е тук и на това събрание. Тя беше аптекар. И тя дава някакво лекарство, което е грешно. И вижда след това там, рецептата и вижда, че е дала грешно лекарство. И се обади. А този човек не е от София, той се качва на влак. Обади се Министерство на здравеопазване. Те се обадиха на началника на гарата да пита този човек къде е. Оттам отговориха, че е заминал за Бургас. Обадиха се там на влака, във влака на машиниста. Да отиде кондуктора, намериха човека и му казаха, не пи това лекарство, защото е смъртоносно. И те грешат, и те са и аптекари, и лекари, не дейте да ми, те са непогрешени. И те ги правят грешни. И те грешат вместо това лекарство, дава друго лекарство. Имаше и такъв случай по телевизията, го казаха, че разменени са лекарствата на две пациентки там и единият човек си отишъл. Но какво, то не е станало случайно. Защото човек няма да си отиде от тази земя без Господ за добре. Добре, искате да се молим за грешка? Молиме ние за нея и за майката, която е за жената с трите операции. С трите операции от рака, където да, и за нея да се помолиш. Чакай малко. Да се помолиме на тази грешка. Да. Жената с трите операции от рак. Господи, молиме те, освети този предмет. Ето, помазвам го в името на Отца, Сина и Святия Дух. Амин.
И когато бъде занесен на тази жена, която три пъти е оперирана от рак, ние те молиме този демон на рака да напусне тялото и тази жена да бъде изцелена за Божия слава. Молиме те, Господи, придържавай този предмет. Аз съм свидетел на Йордан, който беше от рак на белия дроб. Помолихме се на една негова дреха и ти го изцели от рак. Амин. Така и тази жена, амин, да бъде изцелена от рак. Молиме те, Господи, придружавай души святи и този предмет. Амин. Докосни тази сестра Ирена. Да, и освободи от това проклятие. Амин. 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 Тя има проблем с Жени. Ами, моят проблем е свързан с уши, нос, гърло, още от много години. Имам тук една болка, тук друга. Тук правихме магнитна резонанса, него не излиза нищо. Пия едно много силно хапче за тази болка. Когато спра да го пия, на мен почва да ми става много лошо, да ми се гади и болката започва да се възвръща. Аз усещам, че организъм ми е пренаситен от това лекарство, но на магнитна резонанс не показва нищо за тези две болки. Няма нищо, аз не знам откъде идват. И ежедневно да имам болки, аз живея с тези болки. Ние се молиме тук и се молим, Господи, изцери главите ми. Амин. И го казвам, изцери главата ми. Изцери главата ми. Господи, изцерявам главата. Как се казваш? Боряна. Боряна, направи то отричане по мирния дом. Да. Господи, молиме ти за сестра Боряна и цели главата и тези болки по главата и да изчезнат завинаги и да не се връщат никога повече. Амин. Амин. Пълна победа и пълно изцеление в името на Исус. Слава да бъде на името ти. Амин. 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 Може да са някакъв вид, че точкови възпаления. Може ли на мен? Помазвам те в името на Отца, Син и Светия Дух, съвършен и царен на Духа, душата и тялото. Амин. Когато падна, удари ти главата. И сега с това око не видя там. Господи, моля те за сестра Цветанка и цари окото. Амин. И цари окото и главата й. Помазвам те в името на Отца, Син и Светия Дух, за съвършено и царение на духа, душата и тялото ти. Иди си с мир и радост. Господ да те пази за напред. Да те пази от препъване, от подсъдване, от падане, от нараняване. Господ да бъде с теб. Амин. За тази жена, която се моли за дрешката, един самолет с турбовитлови двигатели лети. Ево, молитвата е за възстановяване, за отношение в семейство. Помазвам те в името на Отца, Сини, Светия Дух, амин, да се оправят взаимоотношенията с брат и Господ, да го види жив и здрав, да го изцери него и вас да ви изцери. Амин. Други имам. Има. Помазвам те в името на Отца и Сина и Светия Дух, за съвършено изцеление на духа, душата и тялото ти, Господ да промисли за работа. Амин. Амин. Помазвам те в името на Отца и Сина и Святия Дух за съвършено изцеление на духа, душата и тялото ти и за успешна работа. Господ да даде пълна победа. Помазвам те в името на Отца и Сина и Святия Дух съвършено изцеление на духа, душата и тялото ти и Господ да ти бъде винаги пазар. Може ли има? Амин. Помазвам те в името на Отца, Син и Святия Дух, за съвършено изцеление на духа, душата и тялото ти. Може ли да вземе този мирен договор? Да, господа. Може ли и на мене един? И да се помолите за съседа, на който ще го занеса Христо? Да се помоли на Христо? Вярва ли? Не знам. Не знаеш. Не мога. Аз ти казах, не може да се молим за невярва. Да, не може, не вярваш човек болен, съседа ми вярва и не знам. Не може, разберете. Майка му поръча да, тя беше вярваща. Моля? Майка му беше вярваща. Е, майка му е била вярваща. Да се молим за нея. Дай Боже, помазвам. Дай Боже, добре. Друг. Той трябва да каже, че вярва. Помазвам те в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. За съвършено изцеление на дух, душа и тяло. Господ да изцери гръбнаката и прещаните ти, амин, да ги регенерира и да ги възстанови. Помазвам те в името на Отца и Сина и Светия Дух. За съвършено изцеление на духа, душата и тялото ти, нито
една ракова клетка да не остане в тялото ти. Амин. Да съвършено да бъде. Амин. Амин. Слава тебе. Значи някакъв, някакъв като модел, ето там, да. Някакъв модел, като се едно караш картинг. С такъв спортен волан, ти си седнал и отзад те снима седнал камерата и въртиш волан. Като картинг, нещо подобно. Не е кола. Не е кола, картинг. Не е и болит от Формула 1.